твоя дума. А Нюта, никога не съм те лъгал. Живях с теб 5 години, измъчвах се и боледувах. Но те обичах и не съм ти изоставила нито за миг. Ти беше моя кумир. И какво стана? Ти в същото време ме мамеше най-нагло. А Нюта, не говори неистини. Аз съм се лъгал, да. Но не съм лъгал нито веднъж в живота си. Сега всичко ми е ясно. Пожелам. Să tot găsim motive care ne-au dezbinat. Până la urmă am fost de 7 ani de zile într-o bătălie politică continuă cu PNL-ul. Lucru anormal. Noi, pe Partidul Democrat Liberal, am fost în permanență bătălie cu PSD-ul. Lucru normal, da? Dar toate lucrurile astea vă garantez că le vom trece și în 26 iulie vor avea loc congresele de fuziune ale celor două partide. Lăja! Говори каквото искаш, но не ме оскърбявай и не ме наричай лъжец. Безчестен, низък човек! Ти си длъжник на Лебедев и сега, за да се отървеш от дълга, искаш да завъртиш главата на дъщеря му, да я измамиш, както измами и мен. Не е ли истина? Но ни за Бога! Не отговарям за себе си. Задушавам се от гняв и мога да те оскърбя. Винаги нагло си лъгал и си лъгал не само мен. Всичките си безчестни постъпки стоварваше на Боркин. Но сега аз зная, че и си... Сара, млъкни! Излез! Излез! Излез, инак не ще мога да удържа езика си.